вас, добре. Съдимено, двамата са несистемни играчи. И всъщност това показва смяната на моделите. Това показва смяната на цялата парадигма на мислене вече в световната политика и сред хората. Връщането към традиционните, към националните ценности, това, което и господин Стойчев каза, очевидно е модела, който тук нататък ние ще следваме. Очевидно, че този експеримент с тъй наречен мултикултурализъм, либерализма в тази форма изкривена, която ние преживяхме, глобализма в тази форма изкривена, която ние преживяхме, продължаваме да преживяваме, повече няма да имат място. Забелязва се едно връщане към традиционните ценности, към традиционния консерватизъм и на базата на това и двамата спечелиха. Всъщност, те увлякоха хората на базата на личното си присъствие, на личността си, на личните си послания. Сега, обаче, вие знам, че ще правите някакви стратегии. Бихте ли направили една стратегия за бъдещото управление, примерно за служебното правителство на Радев или за бъдещото редовно правителство, защото може би трябва някакво пренареждане да има, щом има някакво недоволство от статуквото? Пренареждането вече започна, това е факт и ние ще бъдем свидетели на огромни промени, вярвайте ми. Всъщност, в момента започва демонтажа на цялата политическа класа на прехода, не само в България, в цял свят. Всичко след падането на Берлинската стена ще бъде пометено. И това, което всъщност е огромното предизвикателство пред генерал Радев като президент вече на България, ще бъде огромното очакване, с които неговото президентство е натоварено и той самия. Хората очакват от него промени. Хората очакват действия. Хората очакват енергия. Именно затова те гласуваха за него. Той беше сравнително непознат, но именно заради това, може би... Даже много. Но именно заради това пък хората очакваха, че той няма да има нищо общо с това, което е до болка познато статукво. И тези огромни очаквания той трябва да ги оправдае. Колкото се може по-бързо, колкото се може по-енергично. Днес четох едно съобщение в сайтовете, че в момента се провежда кастинг от 4 кандидати за служебен премиер. Не това е пътя, с който хората очакват да се случат нещата. Ако една седмица преди назначаването на служебния кабинет се провежда някакъв кастинг, някаква шорт-листа, очевидно, че или има до този момент неяснота, или пък това са просто журналистически хипотези. Дай Боже да е второто. Много е вероятно да е второто. И все пак, каква трябва да е стратегията към финала на нашия разговор, вижте, на бъдещите правителства от ваша гледна точка? Основното, първото, с което трябва да започне и това служебно правителство, и следващото редовно правителство, е определението на националните приоритети на България. Това е основното, защото, както казва Алиса, когато не знаеш на къде отиваш, винаги стигаш другаде. От 2 години Българската академия на науките обедини в себе си целият потенциал и свой научен и външен експертен. Част от този експертен потенциал в момента е в Европейския институт за стратегия и анализ, за да създаде ето тази книжка. Тази книжка са националните цели и приоритети. И там, за съжаление, са засегнати болезнени теми. И демографския проблем, и срива по индустрии. Имаме и печеливши индустрия, слава Богу, това е туризма. Но за туризма пък трябва специално да говорим, защото не можем на базата на една година добра заради външно-политически проблеми около нас, ние да твърдим, че имаме тенденция, видите ли, следващата година ще бъде също толкова добра. Нека да не забравяме, че миналата година беше срив, тази година с едва-едва покрива срива от миналата година. Тоест ние нямаме тенденция. Ние още не сме си отговорили на идеите и на въпросите, които трябва да си поставим. Какви трябва да бъдат тези приоритети, как трябва да ги следваме? Ето, примерно, февруари месец ние имаме световна купа, да речем, в Банско по сноуборд. Някой замислял ли се какви са ръстовете в отделните видове туризъм при нас? Зимен туризъм, балнеоспай-уелнес туризъм. Една съседна Турция от балнеоспай-уелнес туризма и медицинския туризъм прави по 9 милиарда долара годишно. Ние имаме потенциал, който от всички световни специалисти, ако може просто камерата да покаже една таблица, е доказан като четвъртия в Европа, като потенциал за зимен туризъм. Развиваме го по възможно най-слабия начин. Дори една Словения, която е 4 пъти по-малка, има 3 пъти повече от нас писти и 3 пъти повече от нас съоръжения. 15 години ние спориме за това, ще има ли втори лифт някъде или няма да има, вместо да развиваме приоритети, които носят 13,5% от брутния вътрешен продукт. Ами, благодаря ви, наистина е тема с продължение, защото са важни нещата за бъдещата стратегия все пак на правителствата. Благодаря за този разговор.